Уважаеми зрители, ако ви хареса нашия подкаст и съдържанието, което ви предлагаме, харесайте видеото и се абонирайте за канала ни, за да не пропуснете най-новите видеа. Може и да ни подкрепите с бутона Благодарност, който се намира под видеото, и така ще получите ексклузивен предварителен достъп до най-новите ни епизоди. Кой беше първият удар под кръста, който получи от сегашното ръководство на Българския футболен съюз? Предполагам, че това, ако може да се нарече удар под кръста или да се приеме като такъв, въпреки че зависи кой попиташ, е когато обявихме с моя екип кандидатурата първия път за това да бъда президент на Български футболен съюз, и на следващия ден Борислав Михайлов се върна на поста си, дръпна си оставката и се върна на поста. Може би това беше знак, в който аз и моя екип го приехме като ето. Те не искат да си тръгват, защото, видиш ли, се кандидатирам аз и моя екип. Това може би като някакъв сигнал го приехме, че няма да е лесно. В тази връзка, защо не искаш конгреса да е в хотел, а в Националния дворец на културата? Да. Искам да е в НДК, но хотелът, в който ще се провежда конгреса, според мен служи за други цели, а не би трябвало да има конгрес на футболна федерация. Някакси в моите очи поне ми се струва несериозно. И на всичкото отгоре е свързан с предишен конгрес, на който всички сме станали свидетели. Сигурно вие помните и по-добре от мене какво се случи там, когато Любослав Пенев беше кандидат и какви неща се случваха и как се опитаха да го унижат, без да го допускат, и цялата история около това нещо. Затова не споделям мнението, че там трябва да бъде конгреса. Защото когато си уважавана федерация и правиш нещата професионално, трябва да го направиш на хубаво място, което предразполага към подобно нещо, което е НДК. Но ситуацията е такава, че ще се проведе там, и нашата основна задача е да говорим и да казваме как всъщност трябва да се проведе конгреса на такова място. За да може накрая да няма ядосани, разочаровани, обжалващи, и да се спре вече с тази 3-годишна битка и да започне да се гради.